Миличко, нали знаеш, че си ми любим? Хайде да ме направиш известна, да ме дават по телевизията. И да ми вземеш някоя къщичка, а? И с повечко стаи, за да може и мама да идва. С басейнче и с гаражче. Но да има място за две коли. И малко джобна. Не много. Милион ще ми стигне. Ела да те цумка. С новия билет на националната лотария може да играеш лото 6 от 47 и да спечелиш джакпот от над 1 000 000 лева, включващ къща и спортна кола, участие в телевизионното предаване, 10 спортни коли и над 7 000 000 печалби от 3 до 50 000 лева.